Лошо пагуба. Да, по принцип. Ти си напил, бе. Всъщност ти си напил. А не? Лъжи. Кога сте видели едно време такива играчки? Имаш ли корима там да лошо? Не знам, бе, бро. Ма това къде ги включват тия фарове? Не тук ще ги. Ну, играчи са, бе. Спира ми казвам, искате ли сега изпеем, примерно, една народна песен? Качи се на него. Качи, като се качи ми то го стане. От него. Качи се, да, това е направено за солно, като нас. Нали? Токила и козур. Отечи. Толкова ми се пак чува това. Скрив толкова зефи, не се обажда. Ау, чуди колко едно мезде. То пък гледай. То бяна жаба и вика, чао,